Здравейте! Днес ще ви покажа трик с карти, които се наричат търсачи. Гледал съм го Bulgarian Card Tricker и ще объркам първо системата. Ще си избра два търсача. Това ще е единият ми търсач. Това ще е другият ми търсач. Да ги изкарам. И ето кои търсачи избрах. Така, ще правя така и зрител да ми каже стоп, кога разпра. И да заробя първият търсач. Примерно тук ми каза стоп и аз заравям. След това правя така. Но той пак ми каза стоп на произволно място. Тук гледам. И аз заравям и другия търсач. Сега да видим какво се е получило. Седмицата каро я вадим с карта, която е намерила тя. А валето с пътия вадим с карта, която е намерил той. И да видим седмицата каро с седмица купа, а валето с пътия и с валетика. Така, нека да преминем и към инструкциите на този трик. Много е лесен. Може би ако сте гледали от Bulgarian Card Tricker, няма да са интересните си инструкции, но все пак за тези, които не са го гледали, ще направя инструкции. При търсенето на вашите търсачи трябва да видите най-долните карти и най-горната. И аз тук съм си ги направил така търсачите. Ето така и ги вадим. Но при слагането е така на цветове вие трябва да запомните най-долната карта. В случая седмица купа. Защото първо ще сложим този търсач. И правим така. Изгледа произволно ни казва стоп. И ние заравяме тази седмица тук. Примерно. И като слагаме седмицата купа, идва отгоре. И отново почваме да нареждаме карти. Системата ни казва стоп. И ние слагаме валето си тук. Валето тук идва върху търсача. Сега, като правим така, изваждаме валето с пътия. Ще го само да си поправя камерата, че извадихме валето с пътия с неговата карта и седмицата каро с нейната карта и да видим седмицата каро и седмица купа. Естествено, както видяхме, валето с пътия също е намерил брат си. Това беше трика. Абонирайте се за моя канал и на Bulgarian Card Tricker. Благодаря ви. До скоро.